Маргарита. Маргарита, ти имаш много хубаво име като цвете. Кое ти е любимото цвете? А на кой е? Наше. Е, така искаше да каже. И така. Цял ден навън. Да отида от друга страна. Не знам. Най-различно. Да летя. Да отида на почивка. С семейството. Приятели. Децата най-много искат да са със своето семейство и някъде да пътуват. Често зелени закуски. Не е скучно някога. Не е скучно. Аз най-много обичам, когато мама ми прави конфлекс. Конфлекс. Мляко. Шоколада. Мляко. Шоколада. Шоколад. Мляко. Всяко. Помага на зубите да са по-бели и по-остри. Помага са болести. И помага да здравеят по-бързо. Калцият е много полезен за децата и прави костите да са по-здрави и зъби. Да растат и зъбите. Минералът е вода. Не знам. И за здравето. Да. Минерално. Благодаря за малки на души. За брата ми баща, че е много грижовна. Искам да обувя темици, дрехи и ми купува играчки. Много добра и грижовна. Искам да благодаря на мама, защото ми купува подаръци. Благодаря. И че е толкова добра. Ситуация ме е родила.